Здравейте! Днес ще снимаме клип на Майнкрафт. Аз се казвам Теодор 12, пък тук до мене Артемис 777 Норд. Този клип ще ни е първия клип и в него ще оцеляваме. Марио? Да. Ела да събираме дърво. Първо ще съберем 10 дърво, за да си направим инструменти. Кирки, мечове и брадви. И ще намерим в някоя дупчица да си направим по първоначалната къща. Пък после в другите епизоди, някъде към 7-ми епизод, вече ще си построим хубава къща и много голяма. Защото вече ще сме се развили. Така, Марио, ти събираш дърво, добре. Малко да убия овце за легла. Ще убия само 3 овце, защото тук няма много овце. Има там, ама... Има малко овце, ама... Овце! Овци! Има... Овце! Елате ми тук, овце! Извинете, но много нещо ми лаги. Взех една вълна. Трябва да вземем ябълки от листата. Чакай само за малко момент. Спра на пауза. Завърнахме се. Марио, дай да убием малко овце, да си направим легла. Аз вече имам само едно. Ето, сега имаш вече 2. Да. Малко говори по-силно, че сигурно не чуват. Тук събирам червени и... Значи, колко вълна имаме? Аз имам 3 вълна, ти колко имаш? Аз имам 1. Не си да бъда 2 лева. Дай да си направим само едно легло, защото да не хабим вълна. Чакай, тук имам, виждам още малко. Още 2. Добре. Още 2 ще ги убия и ще имаме за 2 лева. Да. Вече събрах доста дърво, както виждате. Марио, ти колко дърво имаш? 13 дъбови дървета и джумови и едно джумово дърво. Аз тук имам 12 дъбови дървета. Дай си направим и тук някъде къща. Дай вече да търсим място. Вече малко. Ще имаме за 2 легла. Ела. И тата. Някъде си направим къща в някаква дупка, първоначална къща. Защото няма сега веднага си правим голямата, защото ни трябва много материали. Да. Ей тук, в тази дупка отгоре. Къде бе? Нещо много ми лаги на тебе. Не, изобщо не лаги. Забравих да ви кажа, че клипа го снимаме в моя сервер. Той не е Bukkit. Супер! Гледай. Супер! Той не е Bukkit, а е такъв с хамачи. Супер! Виж къде, точно при мен. Това готино.
Само, че тук трябва да пушим тази, тук много ще да ни да сме отхали. И можем да си поемем тази... Можем да си поемем тази... Може да поемем тази да се бива на люди. Няма да идват зомби. Спокойно. А, А? Аз съм ги омагиосал. Аз съм ги омагиосал да не идват при нас. ама герците ги си направи... О, не мога да падна в етата. Не падни за точки. Дай ще правим ли къщата? Започна. Както виждате, имам тулмейни айтъм, сама няма да го използваме, защото нали все пак оцеляваме. Само ако много ни потребва. Какво? Само ако много ни потребва, ще го използвам. Дай да се развиваме тук, а? Добре, ами, аз ще направя една мачка. Не, аз съм направил работна база. Ами, дай тук да се направя килка. Ами, ей, тук има работна база. Ох, къде се качи, бе? Къде е работна база? А. Ето, аз направих 2 честа. Аз тук ще взема малко кол за факли. Добре. Тук и мен ми трябва малко такова. Аз ще направя факли. Не ми трябва кирка. Да взема малко такова. Да взема малко камък. Не дойде. Да направи. Здобихме се с дървена кирка. Добре. Както да го кажем. О, маре, как ми мина? Сървъра не е 1.6.2, за съжаление. Нали излезна новата версия 1.6.2. Има коне, разни неща. Много интересно. Ако някой не си е хвалил на 5G. Да, направо веднага. И има я в Замунда. Замунда или в някакви други сайтове. Правя много яка версия. Нали, аз не говоря. Опа! Опа! Сега си имам... Няма да говорим. Ще си направя една гъба на сухо. Какво си направиш? Гъба на сухо. Добре, направи 2, ако може. Ето имам. Точно 200. Ето една. Аз ще пътна. Де? Къде си? Готова сега. Добре, ще използвам по една са малко. Направим хубава колипката. Направи такова. Направи... Факли? Да. Факлички. Ето тук ще това. Така. Тя тук ги запълни. За какво да не седате така? Оп. Стълбички. Е така. Добре, стълбички. Добре, направи. О, хубава колипка. Маря? Да. Какво стана? Нещо ми заби играта. Много. Дали? Не. Само момент.
Хайде. Окей. Артемис. Да. Направя тук тавана. Има само колкото за едно легло. Има само още една вълна. Не знам какво. Еми, Това е вълна. направи само едно за сега, пък после... Не, може да има мобове. Не ходи. Чакай, дай тяхната да изсъдя. Дай ми тяхната да изсъжа да... Чакай. Ау! Тук пълли е, бе. О! Айде. Тя ми се изхъби. Стига. Ей, дай сега тяхната да изсъжа. Аз нямам повече кирка. Честовете, аз имам кирка. Какво искаш? Кажи честовете. Окей. Както кажете, господине. Да. Ето, аз имам една. Вона? Да, имам вече 3. Не направи. Не чакай да направя на лево. Ще направя двойно легло. Айки като да направя двойно легло. Детажно. Какво викаш? Дайки като да направя тук ще пие това и да сложа до леглото. Не. Еми аз вече го щупих, сори. После ще го щупи това време. Я сега го щупи от... Я дай килката. Чакай. Ето ти. Това. Служи още малко факли, да, аз не съм виждал. Чакай, не ми трябва факли. Нещо. Знаете, много хора мислят, че прилипите се нараняват, но не е вярно. В принцип, прилипите не се бият. Лягай, бе. Чакай. Дайте ме плачете. Не мога да легна, аз тук съм във въздуха. О, благодаря. Аз не легна удобно. О, Марио. Къде се оживал горе в пръста, бе? Служи го другото легло отдолу, къде е там? Чакай, и така. После имам дърво. Дай дървото, бе. Иди да дърво. Колко дърво искаш? 20. Много. Чето да направя къвички. Най-накрая сложих кирка. Ти стълбички ти си направила? Още не е също това. О, мале, кога ще хъбиш дървото за нищо за да ви? Това е. Трябват? Тук трябва да... тънчиш. Да не го правим клипа много дълъг, 30 минути. Аз ще да кажа много 4 минути. Мале. Как 4 минути? Те вече минаха 18 тая. Окей, 4 минути. Ще го кръща. Не знам. Чилката не знам. Как ще го кръщиш, не знам. Как ще го кръщиш, не знам. Не знам. Ще го кръща, не знам.
кажеш какво оригинално става. Като апартаментче от камъни. Виж, апартаментче от тайте. Аз пък от тайте ми от такова. Оп. И какво оригинално стана? Готино си е сега. Не може да кажеш, че е. Не може да кажеш, че е буклук. Не може да кажеш, че е гадна. Хубаво си. Оригинално направено. Не, че е оригинално. Хубаво си е заживено. Какво викаш? Там много хора ще направят такава къща. Какво? Викам, че там много хора могат да направят такава къща. Не знам, ама. Ма за първоначално не могат. Чакай, пази се. Те кивна добре. Не така, чакай. Да. Сега, чакай. Нямаме клип. Марио? След малко да го спирам, а? Я посложи в честа? Аха, доста неща имаме. 12 камък ще го съм. Утре втори епизода. Нали? Утре втори епизод, нали? Да бе, втори. Втория ще е развиването в пещерата. Ние вече сме се развили горе-долу. Как ви казва? Как ви казва преди малко? Артемис? Артемис. Да, Артемис. Може да направим, взел си глинена топка. Давай. Супер. Добре, Ай, поне още 2 минути, да стане и 20. Още и 24. Къде си ти? Ето. Ето да малко, ама... Това не малко силна, това не силна... Ние пазя в джунгата решихме да си направим къщата. Какво? Ние пазя в джунгата решихме да си направим къщата. Не се чух, Артемис? Викам, ние пазя в бащата на... Това си решихме си. Да, бе, никъде си направихме някакво така. Виж, те тук е много хубаво за къща отдолу. Да, но после ще направим. После като се развиеме добре, там ще направим. Плани са наче на 4 бутчета и 4,5 сърца. Гледам само и колко стана, и 20 ли стана. След малко спираме клипа. Утре втория епизод ще е по-дълъг. Да, някъде около 45 минути. Утре сме по-свободни и имаме малко работа. Аз нямам работа, да. Да, ама... Само да извеждам кучки. Да. Извеждаш кученцето. Някога ще спираме. Аз ще да извежда тези, защото
Да. Хайде, довиждане, лайквайте клипове и коментирате. Довиждане. Ще... И ако така се прави колодийка, пишете в коментарите. Да. Довиждане. Довиждане. Чакай малко да ходя да влезна също. Очаквайте втори епизод от нас. Довиждане. Стой. Я сме F5-2. Какво? Сме F5-2. 5 ли? F5. Да. Ето ни двамата. Забравих да ви покажа скина ми. На Теодор 12. Ето го. Артемис. Довиждане. Лайквайте клипове и очаквайте утре нов епизод. Втори. Чао. Чао.